Здравейте отново. Днес започваме на мини поредица, така се каже. Тази поредица ще включва Survival. В миналия епизод видяхте как се боря с тези създания. Днес ще оборудвам своята база. Това е моята база. Това ще стане рязко кътче в следващите няколко минути. Как се го направя? Да те направя. Значи, не излагаш стената. Казах там с господин Спок. Стояваме за да си планове. Така. Ето. Ох, това е содичка. Това е някой, който не пие алкохол. Тук ще стои. Примерно. Като му лов, не знам. Да, може ли толкова тъпо се го направи това? Давайте половин час на бутилка. Така след дълга играчка. Ето виждате, това е моята приятелка. Това е... Тя така изглежда. Тя е живечка. Малко е прекалива. Случва се всеки. Сега. Завиалната, в който трябва да тестваме нашата база. Точно тук. Точно тук. Точно много близо, за да бъдем забелязани. Трябва да преживеем тези създания. Пълно да се има според. Не са толкова слабичи. Само нищо не мога да направят. Каквото се опита да направят, нищо не мога да направят. Хубав начин да ги ядосаш. И така, хората на това нещо в мен. Другата част или време ще бъде отправен. Тъй че... Край.